За тортата са ви необходими бисквити без захар. 8 броя. Не забравяйте, че дори да са без захар, тези бисквити все пак съдържат калории. 100-120 грама бисквити съдържат около 400 калории. Малко повече дори. Един овкусен или неовкусен скир, това е 350 грама. Една голяма кутия кварк, която е 500 грама. 30-40 грама еритритол. Една купичка с топло прясно мляко с Нескафе. Един банан, 2 праскови, една кутия с капак, където да съхранявате тортата и един нутрибулет. Първото, което ще направим е да смелим еритритола на прах. Втората стъпка е към еритритола на прах да добавим изварата и скира. Когато сме готови с тази стъпка, отново пускаме нутрибулета или миксер, ако нямате нутрибулет. Когато сме разбили сместа, покриваме дъното на тавата с малко част от млечната смес. След което започваме да редим бисквитките, като първо ги потапаме в млякото с Нескафе. Когато сме готови с бисквитите, заливаме отново с част от сместа и започваме да нареждаме бананчето. Не е нужно да има някаква строга подредба. Готови сме с банана. Продължаваме с следващия слой бисквити. Последната стъпка е нареждането на прасковите. Сетих се, че в хладилника имам останали малко горски боровинки, които си купих миналата седмица, когато бях на Витоша. А финалното това, което ще направя, е да поръся тортата с малко какао. Много обичам. Вярно, че плодовете вече не изглеждат така красиви и не са така ярки, но пък праскови с какао. Колко е вкусно, ако знаете. Последна стъпка. Затварям тортата, прибираме в хладилника и оставям да престои поне 6 часа. Поне 6 часа. Разбрахте ли?